Благодаря Ви, уважаеми господин Председател. Уважаеми господин Председател, искам да Ви обърна внимание, че това, което каза господин Рашидов, не е съвсем вярно, да не Ви подвежда. Съвсем не е задължително театралните постановки и филмите да се правят за много публик. Дори обратното, има такива произведения на изкуството, които умишлено се правят за малко публик, за да бъдат разбрани от по-малко публика, която може да ги разбере. И второ, да Ви информирам, че Ви заблуди в това, че в провинцията има свободени актьори. Нито един актьор в България, в извън столични театри, няма който да не е професионален актьор. Просто за Ваша информация. Благодаря Ви за вниманието. Благодаря Ви, господин Попдимитров.